Още сутринта знаех, че днешния ден ще е специален. Натоварих раницата и заредих техниката. И поех към едно от най-красивите места в България – Крушунските водопади. Здравей! Пътувах на север към село Крушуна, малко непрочито място на около 3 часа от София. Колкото повече наближавах, толкова по-гъсто ставаха горите, а въздуха по-свеж. А изворът той не е от планина, не е от сняг, той идва от пещерата Марата. Вътре е тъмно, хладно и леко страшно. Стоиш и чувстваш. Пристигнах и тръгнах по пътеката. Шума на водата се чуваше още отдалеч, още няколко крачки и пред мен се откри магията. Пристигнах и тръгнах по пътеката. Шума на водата се чуваше още отдалеч, още няколко крачки и пред мен се откри магията. От дълбоко, от черното нещо тече. Първото, което ме порази, беше цветът на водата. Синьо-зелена, като картина от далечен остров. А самия водопад, сякаш природата го беше изваяла с четка. Представи си гора, в която всичко е живо. Камъните дишат, водата не пада, тя танцува, а ти вървиш по пътеката не водеше през малки мощчета, дървени стълби и панорамни площадки. Насякъде около мене мъх, капки вода, прохлада и спокойствие. Сякаш се разхожда в приказка. Спрях да снимам, просто стоях и слушах. На върха на водопада се намираше пещерата Марата. Тъмна, хладна и пълна с тайна, ни вода. Извира точно там. Влязох само малко, достатъчно за да усетя мистиката. Тук сред шума на водата и зелената времето спира. Къде първо да гледаш. И колко повече мълчи, толкова повече усещаш. Водопадите са популярни. Да, но тук няма навалица. Всеки, който идва, като че ли уважава място. Тук не се говори на висок глас, не се бързва. Всички са спокойни. Това е заразно. Ако още не си бил, иди, но не просто да го видиш, отиди да го почувстваш. И ако искаш още такива пътувания, абонирай се. Това беше едно място, което ще помня завинаги. Надявам се, че това видео ви е харесало. Чао и до нови срещи. И ме очаквайте в друго видео.